За кой чопара? За тебе. Не, Васечко. Пак да много трябва да ги набирам те. Айде, човек, не. Той си нагласа и го... Аз го нагласих ти наново пак. И го запаметява. Верно го това. Време да. Нагласа си отправя такова. След един месец чопара супер музикант. Сега още начинаеш. Макар да Централна гара може да има. Айде бе, ради. Чопаре, раздавай. Чопаре, певец. Нормално, малко. Сега ще има леко. Да си помоли. Си пести на чопара, ако сакаш. Мале. Това скоро спъртница. Се различава. Ела на твоя рожден трябва да изпуши 5 такива негови цигари, да може да средоточи. Он като се напуши, да средоточава, разбираш ли? Вижте го това трезен, он не мога да влезе до гамата го това трезен. Ама ги чаткаш ги. Ева тази кръвдева, крикът ма вода не става. Ама, гобрека. Айде, дай, малко цигна скай. Не знам намеря друго, не чакай. Айде малко цигна. Айде спея на песен. Чакай, кой е тука? Он. Това гасне му юниката. О, той е. Я разбирам. О, тук има. Това е ехото. Не. Това барабането увеличава. Охо, бас, хора, нещо. Чакай.